интересните работи, другите. Така сега почваме да обсъждам какво открихна през мен, му обочват. Като тромбоваща машина, звук, даб, дуб, е германското облъчващо устройство. Свързва се с Норвегия, може и с телекомите, нямам представа, там още не съм наясно. Да, или с GPS, или сателити някакви. Е норвежко и германско облъчване, различно от френския лазер. Или там токови някакви такива в права линия. Импулсно, дуб, прави така, ама по-бързо. Така се чува. Звук, нали? Да, инфразвук. Като тромбоваща машина. Ама не точно инфразвук, защото е невидимо и няма го. В смисъл, никой няма там отсрещаме или кварталаме някой да стои с някакъв звукова машина. Някакъв дробни, някакви работи, там от новите строежи, къде ги правят. Да. Дай да продължаваме. Той на Норвегия и Германия е облъчване до различно от френския лазер, импулсно дуб. Така, в Германия 4-5 полицая са грешни. Не можеш да пребиваш или плашиш всички хора полицаи. Да, само 4-5 може да са грешни там. Иначе са 330 хиляди полицаите в Германия. Би трябвало да са толкова. Да, ето тук съм си ги смятал пак. Където е така. Една формулка. Да. Една формулка. Да, само да продължим тук. България, Варна, следствие, полицейски съд, аз ги разглеждам работи. При рони на престъпници, полицейско първо и трето, 15 в първо и 12 в трето районно. Престъпници, полицаи. Да, около 28-35 годишни и 47-45 годишни. Да, около 7 човека, някъде там 35 човека липсват. Нещо написал военноморско, космонавти, групи, бели костюми, камуфлажи, не могат български да четат ли са или нещо от сорта. Значи турци пак някакви. Да. Първо ровно 15 човека, трето ровно 15 човека. Някъде там. Да, престъпници говорят латински също така някои. Латински, някакви такива. Може да говорят, защото може да са от Европата там някакви. Да. Ще прочита за оръжията.